качеството си на бенефициент по проекта Информационна система за управление трафика на плавателни съдове, Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура успешно приключи третата фаза на проекта. С това се изпълнява един от основните приоритети на оперативна програма Транспорт 2007-2013 година – подобряване на условията за корабоплаване в морските пространства на България. С въвеждането в експлоатация на системата се постигат основните цели на проекта – повишаване на безопасността, сигурността и ефикасността на морския транспорт, както и намаляване на екологичните последствия от замърсяване, причинено от корабоплаването. Стойността на проекта е почти 40 милиона евро. Близо 28 милиона от тях са осигурени от Европейския фонд за регионално развитие, а останалите са от националния бюджет и собствено финансиране. Преди всичко трябва да кажа, че в момента България разполага с една от най-модерните в Европа системи за управление на корабния трафик. Фактически тук са съсредоточени последните IT технологии. В рамките на проекта са построени и оборудвани два нови брегови центъра за управление на корабоплаването във Варна и Бургас. Те заменят досегашните трафик кули, които вече не отговарят на съвременните изисквания за функционалност. Сградите имат съвременен дизайн, съобразен с идеята освен пристанищно съоръжение да бъдат и архитектурна забележителност. Съоръженията са наистина впечатляващи и се припознават като символ на града. На 22 нови и вече съществуващи радиокомуникационни станции по Черноморското крайбрежие са инсталирани дистанционно управляеми радиостанции, радари, базови станции от системата за автоматична идентификация, радиопеленгатори, видеокамери, метеостанции и други спомагателни съоръжения. Разширена е мрежата от радиорелейни, оптични и кабелни линии, която свързва радиокомуникационните станции с двата новоизградени брегови центъра. Напълно преоборудване е българската част от световната морска система за бедствие и безопасност. В рамките на проекта е създаден Национален център за електронен документооборот в морския транспорт. Особено внимание е обърнато на надежността на системата. От гледна точка на надежност има изискване не цялото оборудване да бъде съсредоточено на едно място. Това се изпълнява на практика, като оборудването в Кула Бургас и в Варна е практически идентично и двете коли са взаимно заменяеми. Практически при някакви причини, физическо погиване, откази на системата на един от двата брегови центъра, другия може да поема цялата възможност да управлява цялото корабоплаване в Българското Черноморско крайбрежие. А организационно двата центъра са разделени на две части, като Бургас управлява южно от нос Емине до река Резовско, а Варненският център управлява от нос Емине северно до границата до Дуранкулак. Центровете за управление на трафика са основното функционално звено, което осъществява контрола по спазването на системата за движение в български териториални води, организира трафика в пристанищните райони и при необходимост оказва навигационно подпомагане на плавателните съдове, за да не се допускат сблъсквания или засядане на кораби и други аварии. От бреговите центрове капитаните на корабите получават препоръки за предприемането на маневри, следване на курс и спазване на скорост. Чрез навигационната подсистема се осъществява засилено наблюдение на кораби, които представляват опасност за морския трафик и околната среда. Бреговите центрове оказват съдействие при операции по търсене и спасяване на човешки живот и при други морски произшествия. Модерната информационна система позволява да се проследява целият морски трафик на екран и да се обменят данни в реално време за корабите. Основната функция на този център е безопасността на корабоплаването. Трябва да се има предвид, че както и в авиацията, примерно в ръководство на въздушното движение. Тук работата на операторите е доста специфична, защото поради огромната си маса морските кораби не могат да бъдат бързо спирани или бързо пренасочвани. Така че всяко действие, всяко решение за движение на плавателен съд трябва да се вземе в перспектива във времето, така че той да не срещне някакво препятствие по пътя си или друг кораб. Така че основно системата е така проектирана и така са разположени сензорите от такъв тип, че да дават точно тази информация на операторите и то в момента, в който той трябва да изработи решението. Така че системата разполага с голямо количество навигационни и метеорологични сензори, които събират необходимата информация и предоставят в подходящ вид на оператора, т.е.
пред него се изобразява цялата картина на корабния трафик с всички необходими за вземане на оперативни решения елементи. Сградата на Бреговия център във Варна вече се помещава и преоборудваната българска част от Световната морска система за бедствие и безопасност. Чрез тази система всяка морска държава осигурява 24-часово дежурство на честотите за бедствие. Освен това, към плавателните съдове периодично се излъчва информация за метеорологичните прогнози, безопасността и за евентуално произшествие. Нашата страна излъчва информация за българското и румънското черноморско крайбрежие. Съществено облекчение за корабния бизнес ще донесе изграденият в рамките на проекта Национален център за електронен документооборот в морския транспорт. Плавателните съдове, влизащи и напускащи пристанищата, са длъжни да предоставят значителен обем информация пред редица институции – митница, гранична полиция, морска администрация, здравен, ветеринарен и фитосанитарен контрол. Чрез новата система цялата документация ще се подава в електронен вид еднократно. С въвеждането на новата информационна система страната ни изпълнява влязлата в сила през юни 2015 година Директива 2010/65 на Европейския съюз, която задължава всички държави членки да създадат организация за електронно обслужване на корабите. This is a magnificent improvement to the old one. If I remember the old center, so it was a bit old-fashioned and the systems, the databases and applications were not at this level at all. I would say that this is one of the state-of-the-art buildings and application systems and how the layout has done on the European level. You have nothing to shame. I will praise this.